Здравейте! Сега ще ви демонстрирам как да инсталирате софтуерът Smart Spy на вашите мобилни телефони. От компютъра трябва да изпратим софтуера на телефона. Възможно са два варианта, с Bluetooth и с USB кабел. За демонстрацията ще използваме Bluetooth вариантът. Трябва да включите Bluetooth на компютъра и Bluetooth на телефона. На телефона е вече включен и от компютъра изпращате файла чрез Bluetooth на компютъра. След като го изпратите, го получавате в входящата папка с съобщенията или папка получени файлове. Стартирате файла и ако тук ви даде грешка за грешка в сертификата, най-вероятно датата на телефона ви е сгрешена и трябва да я коригирате. Сега преминаваме към инсталацията. Натискате ОК. Продължаване да. Избираме инсталацията в паметта на телефона. C. След като инсталирането завърши, телефонът трябва да се рестартира. След рестарта на телефона, програмата се зарежда автоматично на вашите дисплеи и трябва да въведете кода за регистрация. REC код. Влизате тук и започвате да въвеждате кода. След като го въведете, натискате ОК, опции и регистрация. Това е съобщението, че кода е приет.